Винаги съм бил на страната на хора, които обичат природата и са грижовно настроени към нея. Всъщност и аз винаги съм се опитвал да бъда такъв. И той човек, който се чувства в природата като добър стопанин, за мен е близък и е мой човек. Аз заставам винаги на негова страна. Основните неща са именно в това, да избираме тия неща, които не са свързани само с сега и с бъдещето. Аз винаги съм обичал да казвам, нали, че живееме тук и сега и трябва да залагаме на тук и сега, но ние всъщност решенията и изборите за бъдещето ги правим тук и сега. И ако човек не направи правилните избори тук и сега, бъдещето му няма да е такова, каквото би му се искало. Интересно, че икономика и екология са думи с общ корен. Икономика и екология са думи, които идват от думата дом. Тоест, ние живееме в един дом. И в този дом ние можем да сме навлеци, а може да сме и стопани. Аз ще гласувам за зелените, а за тях се гласува с 26 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.